на бизнес процесите беше номер едно приоритет, което виждате вече този въпрос е решен и минават на следващото ниво като приоритети в света. 2014 година тенденцията да остане номер едно, фокус върху бизнес приоритета, увеличаване на ръста на компаниите. Втори приоритет ще бъде подобряване на операциите в самите компании и трети приоритет е привличане и задържане на клиентите. Така, по отношение на технологиите. 2011 година Chief Information Officer отговарят в проучването, че Cloud Computing ще бъде номер едно, както, ако си спомняте, миналата година Гартнер имаше събитие, тези, които са присъствали, топ приоритет, топ 10 технологии за 2010 беха виртуализацията номер едно, 2 беше Cloud Computing. За 2011 номер едно от Cloud Computing, Virtualization и 3 Mobile Technologies. Това са приоритетите, които самите Chief Information Officer поставят на първо място в техните отговори за проучването. CRM приоритетите в процес на възстановяване на икономиката, по отношение на продажбите. Разбира се, таблетите и смартфоните ще играят ключова роля. Social CRM Sales, това е много hot topic сред всички CEO менеджери в света. Конфигуриране, ценообразуване, котировка, онлайн orders, e-commerce, това е което ще има приоритет. Master Data Management. По отношение на обслужването на клиентите, въпроса за общностите и Social CRM. Основен приоритет и ръст в тази област. Мобилния support, Multi-Channel Service, Business Process Management и Communication and Collaboration по отношение на Cross CRM. В маркетинга, Social Media Marketing, Lead Management, Mobile Marketing и Integrated Marketing Management. В момента в България потребителите в Facebook са близо вече 2 милиона. LinkedIn набира скорост, разбира се, Twitter има друго предназначение, но вие не можете да игнорирате факта, че през социалната мрежа вие стигате до 2 милиона млади, високообразовани, платежоспособни клиенти за вашите услуги. Сега, как CRM технологичните платформи, архитектури и приложения ще отговорят на тези трендове? 5 са технологичните трендове, които Гартнер представя. Social and Interaction, E-commerce and Mobile, Business Intelligence and Analytics, Cloud and SaaS, Software as a Service, Business Process Management and Support-Oriented Architecture. По една дума за всяко, защото нямаме много време. Накрая има един пример, който бих искала да споделя и той е много интересен. По отношение на Social and Interaction, счита се, че това са дейностите извън работното време, но искам да ви кажа, че много през работно време. Си общуват през социалните мрежи. Политиката, корпорациите да забранят достъпа на своите служители до социалните мрежи в работно време, така се каже, вече се чупи и много от големите корпорации интегрират social channel като основен канал в маркетинг дейностите. Миналата година имаше social маркетинг с Кейт от Гартнер, което беше невероятно интересна тема, само с кейс стади, без практики, с невероятни неща. Ние в България сега вече виждаме зародиша на този тип social маркетинг, който се развива от компаниите. Къде е правилно, къде не, по метода на пробите и грешките, но има първите лястовички на българския пазар. По отношение на Digital Marketing Focus, 4 направления: Addressable Advertising, Social Marketing, Transactional Marketing и Contextual Marketing. В България има контекстуална мрежа в интернет, която съществува от няколко години, която обучава пазара, която е в пълно действие. Въпрос на време е потребителите да оценяват, рекламодателите да оценяват възможности на тази мрежа, но това е бъдещето на маркетинга. И ще видите как е свича от типа данни, които се събират и анализират от Analytics и другите подобни средства, към, да кажем, един
една много по-богата и пъстра палитра вече от данни, които са ценни и полезни за самите бизнеси. HTTP